Здравейте, приятели! Аз съм Даниела и днес ще ви покажа как използвам моят термомикс, за да си приготвя алтернатива на бульоните Маги, овкусители всякакви с най-различни неизвестни съставки. И това аз го правя като взема пресни, свежи зеленчуци и просто ги обработя с термомикса за много кратко време. След като приготвя количество около килограм от тази паста, аз се слагам в бурканчета и я държа в хладилника. Може и да се замрази в формички за лед и да се използват замразени купчета при готвене. Като тази паста я правя веднъж на около 3 месеца, така че да, малко е времеемко, но около 30 минути мисля, че ще ми стигнат. И после пък знам като готвя, знам какво слагам. Всички ястия стават много вкусни, използваме за супи, за ориз, за най-различни. Това са просто зеленчуци с сол и малко зехтин, които вкусяват добре. Могат да се вземат различни варианти. В случая аз имам тиквичка, лук, сушени домати, дафинов лист, няколко гъби, малко целина ще сложа. Имам едни дръжки от броколи от онзи ден, които също ще използвам, и малко пресни подправки. Босилек, копър и мактанос. И започвам. Вече си подготвих и нарязах на едри парчета зеленчуците, така че започвам изпълнението на рецептата. Аз много пъти съм я правила и затова импровизирам, позволявам си. Казва 100 грама лук, аз имам може би повечко. 146. Затова пък ми каза да сложа зелен лук, аз няма да сложа. Също няма да сложа и този зеленчук, но ще сложа това 300 грама моркови. Сега ще видя колко са моите. Слагам ги. Ще сложа останалите също броколи дръжки. Важното е да има зеленчуци. Каквото имам в момента, това слагам. До сега не съм слагала гъби, този път реших да пробвам и с гъби. Моркови ще сложа още малко, защото имам днес от готвенето. Ми останаха. Така че ги използвам и тях. И продължавам. Това е целина, глава от целина. Триста грама. И затварям. Ето колко е пълна купата. Тези едро смолени зеленчуци трябва да ги прехвърля на друго място, за да приготвя зелените листа. Тях също трябва да ги смеля, но тъй като те са съвсем различна консистенция, се смилат отделно. Ето показвам какво имам до момента. Така, и после ще сложа към подправките и тиквичките и гъбите, защото те са лесно смилаеми. Но ето за няколко секунди вече имам смлени зеленчуци. Така, прехвърлих нарязаните зеленчуци. Ето как изглеждат след колко бяха 15 секунди смилане. Сега сложих зелените подправки, мактанос и копър. По принцип казват да се вземат само листенцата, без дръжките, но аз сложих всичко, доста така грубо просто ги накълцах. И сега ще видим какво ще се получи. Казвам да слагам такива пресни подправки. Домати пресни, аз слагам сушени. Просто всичко правя както аз реша. Слагаме 50 грама гъбки. Хоп. Дори тях само така с ръце ги начупих. Така. 145, малко съм прекалила. Чесън няма да слагам. Той каза да сложа чесън. Няма да слагам чесън, защото аз си правя чеснова паста и оттам си взимам, когато ми трябва. Но ще сложа тиквички. Следват подправките.
3 листа дафинов лист, мускат, индийско орехче, нека да има, семенца черен пипер, аз имам зелен и червен, ще пусна няколко и ще сложа и малко смлян, една лъжичка захар. Сложих кафява и затварям. Въртвам за 15 секунди и трябва да имам смляна консистенция. Да погледнем. Ето как изглежда. Една гъбка нещо се е съблудила и не се е смляла сякаш. Сега ще я издебна. Понякога се случва да остане върху ножа съставка дадена и така тогава не се е смила. Ето вижте. Опа, ето така. Една гъбка, но сега ако въртна още за 3 секунди, ще се смели всичко. Ще добавя малко куркума, защото тя е доста полезна и където мога я слагам. Връщам се една стъпка назад, за да разбъркам отново. Остава да добавя зехтин и сол. 30 грама зехтин. Това отмерва тук. – 150 грама сол. Сега трябва да добавя обратно зеленчуците от първа стъпка, които нарязахме. И след това 20 секунди ще ги бърка. След което ще ги вари. Или ще ги задуши на 120 градуса. Връщам се където бях и добавям зеленчуците. Напълних зеленчуците. Доста така стана пълна каната. Но вярвам, че този уред ще се справи. Затварям. И 20 секунди сега ще се бърка. Да видим. След 20 секунди, ето как изглежда. Това е зеленчукова паста. Тази паста сега ще се готви и това, което уредът ми казва, е да махна тази капачка, ето как е сложена, нарисувана в бяло, и да сложа кошничката, която ще ми помогне да не пръска. Ето е тази джаджа. Слагам я. И сега 25 минути на 120 градуса ще се задушава. Ето процесът на готвене. Отброява времето. Показва до коя температура е достигнал. В момента 80 градуса. Има още 20 минути. Бърка на степен 2. Да погледнем какво се случва. Остават, ще приближа камерата, остават 12 минути и 30 секунди още. Температурата е 100 градуса, върти се на 2 оборота, излиза пара, тук е много горещо в момента. Виждате колко пара излиза. Сега с помощта на тази шпатла ще повдигна кошничката, за да видим какво се случва вътре. И се бърка едновременно. Пускам аспиратора отново и ще се видим след малко. И ето, че завърши програмата.
Сега трябва просто да прехвърля пастата в бурканчета, да ги затворя и да ги охладя, след което мога да ги съхранявам в хладилника за дълго време. И да погледнем още бълбука вътре. Това е готовият бульон, зеленчукова паста. Искам да покажа сега едно интересно приложение на капака от купата. Слага се така, стои стабилно и по този начин пастата или каквото и да е там, което се налива, не излиза отвън. Е така доста удобно за пълнене на бурканчета. Така, натъпкваме. Да видя дали не предозирах. Готово. Та-да! Това ми е бульонът. В Германия много харесват нещата и много ценят нещата, които са собственоръчно направени, домашно направени. И такива бурканчета са ми подарявали няколко пъти познати, още преди да имам термомикс. И се изненадвах, но всъщност са доста практични. Например, покрай Коледа или нещо, ако някой дойде на гости. Така като малко нещо, което да занесеш, нали, да речем бомбони или знам ли аз какво. И цак, един буркан с бульон, с зеленчукова паста. Доста е практично и който си го направи, ще види, че върши работа.